Търсите ли безкомпромисен и качествен метод да се отървете от хлебарките в дома си? Те могат да бъдат открити най-често в кухнята, банята, мокри помещения и с това създават доста дискомфорт в цялото семейство. Хлебарките разнасят много болести и мръсотия, които могат да доведат до неприятни последици. Препаратът под формата на гел е съчетание на две активни вещества. Работи там, където не е препоръчително да се използват класически препарати за опръскване. Днес ще ви представим нашия препарат Magnum Gel хлебарки за контрол на всички видове хлебарки. Това е биоциден препарат под формата на гел. Може да го използваме както у дома, така и в обществени обекти, като например магазини, ресторанти, обществени учреждения и други. Също така може да се използва и в болнични и лечебни заведения. Magnum Gel унищожава всички видове хлебарки, като например ориенталска, немска, американска и други. Той има лавинообразен ефект. Хлебарките се самозаразяват една друга и в рамките на 5-6 дни елиминираме цялото гнездо. Magnum Gel хлебарки съдържа хранителна примамка, която хлебарките консумират. Те не умират веднага, а пренасят заразата в гнездото и така заразяват укрилите се хлебарки. Така нареченият каскаден ефект. Позволява локално приложение, без да се навлажнява третираната повърхност. Например, електроуреди, електроинсталации, помещения с лежащо болни и други. Третирането с гелът е подходящо и при големи популации, защото действието му е лавинообразно. Magnum Gel хлебарки се прилага с помощта на пистолет. Нанася се на местата, където се укриват или където са видяни да преминават. Действа като силно привлекателна хранителна примамка и има каскаден ефект. Привлича ги от разстояние и активните вещества са със забавено действие. Процесът е много прост. Гелът ги привлича, те се хранят с него, не умират веднага, но когато стигнат в гнездото, заразяват всички останали. Стандартната доза е от 1 до 6 капки на квадратен метър в зависимост от степента на нападение. В случай на висока заселеност се препоръча дозата да се удвои. Остава силно привлекателен за хлебарките дори и след 3 месеца. Ако търсите ефективно решение за малки пространства, разполагаме и с малки разфасовки, които са предвидени за масова употреба. Може да ги откриете и закупите онлайн при нашите партньори, както и в магазинната мрежа. Агроветеринарни аптеки, хранителни магазини, строителни хипермаркети и други. До нови срещи!